Здравейте! Задавали ли сте си въпроса, ако днес се върнем 60 години назад, с какво щяхме да уплътняваме свободното си време? Нямаше мобилни телефони, таблети, компютри, интернет, дронове, молове и дори криско. Представете ли си? Съществуваше само първа телевизионна програма и тя излъчваше едва по няколко часа на ден. Цяло денонощие чакаш до истерия да научиш прогнозата за времето, резултата от матча или кой завод е преизпълнен от плана за 5 петилетки напред. Но точно това трепетно чакане превърна Българската национална телевизия в любима част от нашия живот, за да можем днес да й посветим един заслужен сериал под името БНТ на 60, който неуморно запълва необятния си албум с лицата на онези забележителни хора, споделили своят талант с малкия екран. За начало песен, танц или скетч решава режисьорът. Всеки търси своето щастие. За мен то се крие в сърцето на Розин. Фигаро! Ей, Фигаро! Вау, вау, вау! Сто разни хитрости сами измислили. Така че туба пуда, туба пуда, туба да бада. Той е закоравял арт-ветеран, който е преживял не само раждането на първа програма, но и цялата Втора световна война. Наричат го бащата на телевизионния театър в България, за който е режисирал над 50 постановки. 30 са телевизионните му филми и над 20 театралните спектакли. Когато спира с камерата, хваща перото и се потапя в литературните авантюри. Казва, че неговата Орисе да е все още тук и да разказва за големите родни творци. Самосравнилият се с търкалящ се камък, който никога не хваща мъх. Режисьорът епоха Павел Павлов. Здравейте! Аз съм Павел Павлов. Някои ме помнят от вас с моите постановки от телевизионния театър и моите филми. Други по-младите първа може би ще ме опознаят. Аз съм щастлив, че съм част от тази забележителна програма БНТ на 60 години. Виж ги тия боболечки хората. Колко щастливи щяха да бъдат, ако с тях не си играеше дявола. Абе, дали наистина има дяволи? Ами, човек се ражда заедно с едни мрачни сили. Те се таят в него и ние не можем да ги знаем. Това са дяволите. Когато те се решават, душата размътват я. Както пороите размътват бистрата вода на реката. Човек се бори от сутрин до вечер като едно безсловесно животно. Суети се и не усеща, че живее. После удари клепалото и... Ами, грешно ли е, дето хората се женят? Не. Ами тогава защо калугерите не се женят? Закон. Първият гост, който ми носи подарък. Трябваше да те поканя в самото начало,
за да могат всички да видят, че трябва да идват в студиото с подаръци и да се затрупам от спомени, от любов, от признание, от уважение, с отколешна симпатия от Павел Павлов. Нищо случайно няма в този живот. Да знаеш, аз дълбоко вярвам в тези неща. Всичко е горе предопределено и написано. Кажи ми, колко поред станаха книгите ти? Ще се върнем на тази Бутилка в морето, най-новата. Коя поред? 20-та. 20 книги. Ме, ти сериозно ще вземеш да изпревариш бройката на филмите си? Драго, откакто и филмите ми са толкова. Филмите ти са, да. А телевизионните постановки, за телевизионните да не говорим. Те първа започваме. Над 50. Но знаеш ли, когато вече нямах камера, нямах сцена, аз казах, Бог ми е дал думи. Мога да пиша и ще пиша и не се предавам на моята почти библейска възраст. Краката малко не ме държат. Обаче на втория етаж мисля, че все още всичко е добре. Прочетох едно прекрасно и много прочувствено интервю с теб. Изключително умно, като всичко, което си написал и казал. Останах последен, за да разказвам, казваш в това интервю. Как се чувстваш сега, когато, идвайки насам към студиото по коридора, няма как да не си даваш сметка колко много време от първите ти стъпки по същия този коридор е минало? Драго, знаеш ли, да говорим си на ти, защото би било смешно приятели. Да говорим всички на вие, знаят, след като сме приятели. Толкова отдавнашни познати. А наистина, вероятно, затова ме остави Бог. Защото при цялото ми щастие на изминалия ми живот, аз имах за приятели каймака на България. Почти всеки ден в дома ми беха Наум Шопов, Николай Бинев, бех приятел с Иван Кондов. Да не говорим за Катя Паскалева, Невена Коканова, Леда Тасева. Всички си отидаха. И аз останах, както Шарланджиев, Шарлето, съпруга на Невена, казаше, ти ще живееш безобразно дълго за отекчение на всички околни. Но вероятно Бог ме остави, за да разкажа за тези хора. И следващия ми подарък за тебе ще бъде 4 тома Шепа Мигове. Моите мемуари, за които за всичките съм разказал, за да има памет. Защото, както баба ми казваше, драм памет чини ока сила. Ще принудя Бирон да се настрада. О, само седмица да бъде с мен. Ще го направя тих и примирен. Ще ме проклиня, ще ме умолява, ненужни стихчета ще съчинява. Закон ще стане всеки повик мой. И със честа си горд ще бъде той. Не можеш никой тъй да завладееш, както мъдрец, когато оглупее. И глупостта е рожба на ума, упора има, тя не е сама. Разумът шлифован в учение, глупците смятат го за украшение. Ако пнежа тих при юношата светел, в жажда се превръща при мъже. Не виждащият глупостта в глупеца ще открие лесно в мъдреца, който решил със своя ум и знание на глупостта да дири оправдание. Сах от смях ще се задавя. Но от какво? Забой се пригответе! Насам настъпват бързо враговете. Те готвят си да ви нападат, разчитат на успех с изненада. Напада Купидон! Осем дни! Завършваш надвис в годината, в която е създадена българската телевизия. Точно. Завършваш театрална режисура и поемаш своя път в театъра. Какво предизвести срещата ти с телевизията? Защото още на следващата година ти попадаш, не къде да е, попадаш в берлинската телевизия, където специализираш именно телевизионна режисура. Да, така е. Има късмет. Въобще аз в живота ми се провождаше един безкраен късмет. След като си изпълних дълга, тъй като ти имаше разпределение, аз попаднах в Русенския театър. И си карах си това, което трябваше. И вече, когато Ангел Вълчанов ме покани да дойда в телевизията, нямаше още никаква телевизия. Защо? Защо точно теб? Откъде на къде? А мен ми беше любопитно това чудо, ново техническо.
Много, аз много обичам и киното, което съм го доказал с моите филми. Но беше ми страшно любопитно. Какво е това нещо? И сега ще ти разкажа нещо почти анекдотично. Един журналист ме нарече бащата на телевизионния театър. Това е факт? И аз много се смутих. Защо? Ами не знам, защото театъра има много бащи. До сега казвам, ма той е бил прав. Защото представи си, Драго, в 63-та година само Лудия Палю може да го направи, изкарах английския ПТС в парка на семинарията и в оглаве с апостол Карамитев, който играеше кралят, поставих Шекспировите... На празните усилия на любовта. С нас се той научно подиграва. Да пречи на целта ни продължава. Той вместо плевела плевираща. С пилците пристига пролетта. За всичко има точен час и ден. За мен е вече късно да чета. Да чукам на отворена врата. Вървете си, ще минем и без вас. Не. Клетва дадох като всички аз. И думата ще удържа до края. Обетът с подпис ще скрепя. Честа си ти, спаси, Бирон. Не мога да търпя такива прекалени фантазьори, такива необщителни личности, такива палачи на правоговора. Щастлив съм да ви видя, мили хора. Добре дошъл, мъжествени войне. Господине, да. Кралят е благоволил да почете с вниманието си принцесата в заходната част на деня, която невежествената тълпа именува вечер. Да. То беха приключения на живо. Леда Тасева, която играеше една от дамите, я ухапа уса. Засечи... За малко Гинка Станчева да се осъкати, падайки от кон. Да, ако не беше Невена да Коканова да й хвани юздата. Какво ли шкафа... А кучетата? Кучетата, ловджински... които за малко не провалят цялата Хрътки, идея. Бе, какво да ти... Само луд човек като мене може. И слава Богу, то е запазено. Има го. Има доказателство. А преди това, аз съм работил и с предишното поколение, което беше голямото мое щастие. Направих Българи от старо време на Каравелов с Байкосо Кисимов и Никола Попов. Това е май единствената среща на тези два колоса на българския театър. О, на екрана. Какви репетиции беха незабравими. Те само се караха у кого да ходим да репетираме. У Кисимови или у Байколю Попов. И най-накрая аз нещо някакъв грип ги хвана и вика, Кисимов ми вика, ние ще си репетираме по телефона, Палчо. Как поминувате в Елена? Скучая. Истина ли е, че всички еленски моми въздишали за моите стихове? Ако е верно, аз започвам да мразя стиховете си, какъвто съм ревнивец. Дали те въздишат, аз не знае. Но ако бях поет, аз предпочела бих да въздишат. Тоест, те разбират стиховете ми. Но ако всички въздишат за тях, то значи, че нито една не мисли за мен. Не е ли цяло нещастие човек да бъде поет? Ще рече, че вие предпочитате да не ви разбират. Да не живеят с вас, а за вас. Колко сте егоист. На драго сърце бих коригирал смисъла на думите ви всичка да си досегашна поезия. В крайна сметка, как от театрален... Съдбата решава да те преквалифицира в телевизионен режисьор. Аз 3 месеца учих в Германия. Кой те изпрати? Изпрати ме телевизията. Аз бях вече назначен, но още не знаех какво е телевизия. И тогава ме пратиха командировка 3 месеца в Берлин. И аз много така съвестно гледах всякакви видове програми, макар че слабостта ми си беше... Телевизионния театър. Телевизионния театър. Което беше и моя съдба. И тук към това да кажа, извън всичкото, което съм направил в телевизионния театър, най-голямото ми щастие беше, когато професор Любомир Телев
започна рубриката «Сцена на вековете». Вековец. И той каза, аз приемам, ще я вода тая рубрика, при условие, че моя ученик Павел Павлов е постановчик. Е, как да не си щастлив от оценката на един такъв естет, един арбитър. И друга рубрика на телевизионния театър пак е твое дело за българската драматургия, шедьоврите на българската класическа пиеса. И големите комедии, Свекърва, Станя Лолова, какво ли Вазов, С чужди дръг вкъщи, Враг, наскоро ги излъчваха, Морската болест, пак с Татяна Лолова. Да, извръщам се назад и казвам, и утре да ме прибере Господ, аз съм си направил за два живота работа. Неизбежно е да ти задам въпрос за твой, може би, най-голям и най-сериозен конкурент, останал в паметта на поколения телевизионни зрители, Асен Траянов. Бяхте ли открити врагове? Знаеш ли, драго, тогава имаше една великолепна режисьорска колегия. Аз винаги съм се радвал на успехите на моите колеги, все едно, че са мои. Винаги съм поздравявал. Защото има хора, които не обичат да зловини им се успеха на другите. Тук беха прекрасни. След мен аз заварих, когато дойдох Магда Каменова, която е пък една от майките на телевизионния театър и заслужава да я поканиш. Дойде Асен Траянов, дойде Нина Минкова, дойде Йордан Джумалиев, Светла Фингова. Това беха все бляскави имена, Любчо Морчев. И, за съжаление, един пореден генерален директор реши, че няма нужда от режисьори. И тая прекрасна режисьорска колегия си отиде. Крещендо на обществото, всемирен хор на омразата, хулата и ненависта. Тя избухва като бомба, тя избухва като бомба. Бугавие вятър, мейтори земято се люлей, тежко и горко завсегда, комуто дойде таз беда. Бугавие вятър, мейтори земято се люлей, тежко и горко завсегда, комуто дойде таз беда. Несретник, всеки веч го е презрал и по-добре да би умрял. Сред общественото мнение, то е веч опозорен. Сред общественото мнение, то е веч опозорен. Кой разпределяше, кой от вас ще бъде режисьор на коя пиес? Тогава си имаше шеф на телевизионния театър, който, нали, те решаваха. Имаше художествен съвет, кой на кое ще бъде. Но ние, помежду си, колегите, аз, например, съм ходил на снимките на Нина Минкова. Така, от най-добро чувство, и на Магда Каменова. И колеги са идвали на моите снимки, защото едно странично и добронамерено око винаги е от полза. Човек не винаги всичко може да обхвани. Но беше истински урок по етика нашите взаимоотношения. Нямаше зависти, нямаше такива работи. Когато Хачев почна да прави Полет над нощта, и покани има. И аз отдох и почвам, викам Хачо, не имахме късмет с тебе, че се учихме при Кръстьомирски. Той така, и Хачо, а ти? И викам, какво аз?
Еми, че ти не падаш далече от крушата. Е, такива беха отношенията. Не знам защо така освирепя този наш народ сега. Защо така се опростачи? Това е голямата ми болка. И това е единствено, заради което с удоволствие ще отида на другия свят. Не бързай. Не бързай. Още има още много какво да разкажеш. Защото наистина си последният останал. Ето, затова съм тук. Всички актьори, които каним в рубриката БНТ на 60, с много носталгия, но и с много усмивка си спомнят за онези първи стъпки на телевизионния театър, когато той все още се излъчва само на живо. Ох, то беше голяма мъка. Мъка? Не, защото първо на живо, второ, няма да забравя, когато правих на твоя предпочитан автор Кристофър Марло трагическата история на доктор Фауст с Иван Кондов. Тогава имаше едно нововъведение, което може до 30 минути да се запише, ако не спираш. И на финала на тази трагедия имаше един потресаващ монолог, който и геният Иван Кондов го изпълни така, че мисля, че и Марло и Гьоте от ония свят биха били доволни да го гледат. Но накрая на 29-та минута винаги имаше един препари камък и той сбъркваше. Айде пак от начало. Най-накрая Домна Ганева, която играеше също в това, с един огромен чаршаф, на който беше написано точно този препани камък. И на фона върви адажиото на Томазо Албинони. Иван, да присъстваш да гледаш гений. Виж, Фауст, виж, струи от небесата кръвта Исусова. Едничка капка ми стига, за да се спася. Ови сме тела, звезди, видели моето рождение и моята съдба без ме решили. Вземете ме сега и като дим. Не отнесете в тъмната отроба на облаците. Нека безпощадно темящата ми паст да ме разкъсва, да хвърли разтрубеното ми тяло в пространството и в миг освободена душата ми да литне към небето. Утре полунощ. Часът настъпи. Тяло, превръщай се във въздух. Избави се от кипелната власт на Луцифер. Отсечено бе клончето. Посмело над всички клони да се извиси. Изсъхна лаварът на Аполон. Пропадна в бездната мъдрецът Фауст. И так, както в полунощ денят завършва, тъй авторът завърши своя труд. По същият начин съм бил безумно щастлив, когато по случай 400 годишната на Шекспир поставих една малка пиеса на Бърнард Шоу, която се казва Смуглата лейди от сонетите, в която поканих Шекспир да играе на Обшопов, а кралица Елизабет Леда Тасева. Смуглата дама беше Емилия Радева и имаше още един страшен Сенчо Кисимов. Когато Леда и Наум
влезаха в студиото, въпреки че портрет на прилика няма. Но аз имах чувство, че кралица Елизабет Тюдор и самия Уилям Шекспир са влезли в студиото. А как? Те не играеха. Те се надиграваха. Такова щастие съм изпитвал също във филма ми, любимият ми филм «Чичовци», когато гледах как Наум Шопов и Николай Бинев, Хаджи Смион и Иван Чойотата се надиграват. А Иван Кондов, който играеше Бай Мичо Бейзадето, пристигаше на снимки. Викам, Ванио, ти защо идваш днеска? Нямаш снимки. Да им се порадвам. Как се надиграват. Такива беха отношенията. Телевизионният театър всъщност е уникален с това, че дава на зрителите невероятната възможност да види събрани на екрана на телевизорите им актьори, които няма как по това време не е имало как да види на една сцена. Защото всеки един от актьорите играе в трупата на своя театър и по това време не са се правили такива копродукции между театрите и не е било на мода размяната на актьори. Смяташ ли, че всъщност вие, режисьорите на телевизионния театър, сте помогнали на една цяла плеяда звезди на телевизионния театър да изиграят звездните си роли благодарение на партньорството на други техни звездни колеги? Това беше едно от чудесата на телевизионния театър. Да можеш да събереш трупа от всички театри, които никога помежду си не се срещат. Да не говорим за самите колеги артисти, които играха неща, които в театъра никога не биха изиграли. Само в рубриката «Сцена на вековете», която тръгна от Есхил и Софокъл и стигна до Ибсен. Това, кога ще се случи такова чудо, както пък радостта на режисьора да ги събереш? Аз съм канил артисти от Пловдив. И това, за това улиците опустяваха. Ама как у неделя оная се вмъкна и не ще да излезе сватята ма. То... Да ни е майка, че да се увира. И мен не ми приляга, ама... Ей, Сегинка, ще изпадя. Сядай ти тука. Костандо, сядай. Божичко. Божичко. Чакай. Турата на княза момче, а цифрата момиче. Момчано е турата на княза. Дафинке! Госпожа Костанда! Ох, не иска! Какво? Не иска да излезе! Ама кое не иска да излезе? Ама сватята ма влезе в стаята при дечка, не ще да излезе. Майка ти каза, пъдата, тя сякаш си е вкъщи, не ще да излезе. Тук е, господи! Ох, чакай! Коя е този, бре? В Русия е учила, мале. Бабува. Коя, този ли? Да. Ма ти не знаеш, мале, не знаеш. А, бре, си не гламав, какво не знам аз, бре, ще ми уморите хубавата снахица! Мале! Я веднага тича и да изпъдите веднага, чуваш ли? Мале! Абе, ставай да я пъдиш, ти казвам! Ние си говорим за едни времена, в които държавата се ръководи от комунистическата партия. А телевизията като единствена е един мощен рупор на идеологията на същата тази партия. Много обичаме да се връщаме в спомените към хубавите моменти, към бляска на славните постановки на телевизионния театър, но съм сигурен, че ти можеш да върнеш спомена днес и към позорни. И да, за зрителя, и то с удоволствие ще го направя. Какво бяхте принудени да режисирате, ти и твоите колеги? Първо да ти кажа, понеже ти подхвърляш много болезнена за мен тема. Аз не работех само в телевизионния театър, аз бях главен режисьор на ЛИК. И В едно от руските писания прочетах една великолепна новела на Солженицин, която се казва «Случай на станция Кречетовка».
поканих артисти. Дойде един блестящ. Бехме в студио Поп Андрей. Имахме тогава едно студио. И в деня, в който трябваше да почна снимките, дойдоха и казаха, сваля се, не може, Солженицин. По времето на един друг генерален директор, в Сцена на вековете поставях двамата веронци. Викнаха ме в кабинета и ми казаха, че има непристойни сцени и те трябва да бъдат отрязани. А сега, за да не бъда голословен, ще ти разкажа, защото те са няколко реплики. Какво е непристойното? Господарката Жоржета Чакърова и слугинята Ани Бакалова. Слугинята пита, но как, в какво ще тръгнете на път? Господарката казва, в мъжки дрехи. Както е редът? Тя казва, редът му е с джоб и с дут отпред. Тя каза, не, те е срам. А за какво, мадам? В този джобче вие ще можете да си държите по пътя макарите и иглите. Това е непристойно. Ти сериозно ли говориш? Кръст, честен. Ето ги, че и нашите идат. Къде? Довиждах. Чакай, ле, къде, бе? А, не. Къде, аз бягам. Пардон. Не, стой, бе. И най-после. Ето ли нас? Да, най-после. Че какво пак толкова с вашия плаш? Ами, той като женския. Не, госпожо Гендова, голяма разлика има. Там на вашия нито един мъж, тук я вижте колко жени има. И те като нас от любопитство. Ох, ами право да си кажа, аз се чувствам така притеснително, толкова много погледи мъжки. Не бой се, бе. Не бой се, няма да те уручаш. А, господин Гентов, жените винаги чувстват как и колко ги харесват мъжете. Еми ти, ако ме не харесваш, може пък други да ме харесват. Айде, айде, че и слънцето напече да отиваме в морето. А, ние ще идем на нашата си вода. И да, и ти като Сомова. Защо? Защото и избяга да го не видите голко. Срам го е поради телосложението. Еми, видя ли, виж, баща. Нинче, хайде да вървим. Щрих да бъда уволнен, отказвах. Не съм правил никакви партизански пиеси, никакви такива... Не. Аз се извоювах... Как? Не покизам. Не знам. Казвам най-много. Какво мога да загубя, освен да му уволнат? Абе, и... по това време това е било много, много и много страшно. Не ме уволниха. Даже аз сам съм напускал телевизията, за да стана основател на театър Сълза и смях. Нов драматичен театър Сълза и смях. Изневерил си на телевизията за цели 3 години. Как не те е срам? Ами напуснах и липса. Но аз продължих да работя тук. Аз поставях в театъра, но там пък ме поблазни друго. Защото къде можех да поставя Селинджер? А там го направя. Къде можех да направя моята епистоларна поема по писмата на Яворов, Мина и Лора? Пак в театъра ги направя. Аз и тук направих версия. Но, знаеш ли, всичкото е да не те е страх. Защото най-страшното, което може, е да те уволнат. И сега казвам, като ме уволнат, бил съм млад, лекомислен, шантъв. Така съм мислил. Но те знаеха, че и почнаха да не ми предлагат неща, които не бих искал да правя. Биографиите на българския театър, не говоря за телевизионния, говоря за драматичния театър, и до днес твърдят, че три велики български актриси, Невена Коканова, Леда Тасева и Катя Паскалева, са направили своите най-успешни театрални роли в твои постановки, в постановки на телевизионния театър. Ами, може би това е най-голямата ти гордост като режисьор? Да, знаеш ли, това е също един от големите ми късметища, ще кажа. Първо. Добре, как си го обясняваш? Близкото ми приятелство с Леда Тасева.
с Катя Паскалева и Стевена Коканова. Тия три икони беха мои първи приятелки. И трите ги изпратих с мъка. Не знам... Защо Катя... не са успели да постигнат... Да реализират таланта си по-добър начин на театрална сцена? Те е трябвало именно ти, като театрален, телевизионен режисьор, да създадеш заедно с тях най-успешните и най-зрелите им образи. Знаеш, Катето Паскалева имаше един лав, който много ми допадаше. Така, ние сме хора от една кръвна група. Можем да си преливаме кръв. Де да знам, може би това е именно еднаквостта на кръвната ли, естетическа ли, каква да кажа, професионална група ли. Ставаха. Късмет, късмет, драго, късмет. Вие сте безумец. Защо? Моите картини са съмнителна истина за вас. Нима ги приемате сериозно. Искахте да разберете, що за човек съм аз. Разбрахте ли? Сега той е аз. Пък аз съм това, което виждате. И все пак, вие сте безумец. Вие бяхте моята последна мечта. Сигурно се питате, кой е истинския свят? Той е у нас или той е извън нас? Изкуството свързва двата свята. Това е същността му. Необходимост на човек да намери някаква връзка и хармония, да се успокои вътрешно. Насладата идва от смешението на тия две неща. Тук няма наслада. Вие наистина като язовец сте издигнали между себе си и хората стена. От вашите творби лъха мъртвило. За тия, които си отиват. Те не могат да изразят иначе, освен отвлечено и абстрактно. Всичко осъзнато е отминало с времето. Принадлежи на миналото. Неосъзнатото е в бъдещето, но за него ние имаме само предчувствие. Ние, българите, никога не сме вярвали в отвъдното. Вярвали сме в духа, но у вас се отрекоха от него. И това е страшно. Аз мятам, че много патих от това, че непрекъснато ми нарочваха. Той работи с един и същи, защото са му приятели. И аз като че ли съм виновен, че за това, че си избирам добри артисти и работя добре с тях и стават приятели, казах, намерих си формулата и казах, те са ми приятели, защото са талантливи. А не са талантливи, защото са ми приятели. И с това разбраха, че при мен тия неща не минават. Аз съм железен, компромис в работата си не правя. Не съм правил, не сега вече. Ти ще кажеш дали и в писането съм така. Преди да заговорим за книгите ти, да се върнем към още един телевизионен шедьовър и още един голям твой приятел. За мен предаването «Знаци по пътя» беше първият жалон на онова, което обществената телевизия е длъжна да направи за своите зрители, да им остави памет, концентрирана памет за знакови личности, за знакови събития в духовен, чисто духовен план. Работихте заедно с Атанас Свиленов. Да, незабравими беха тези срещи. И аз, без да ти правя никакъв комплимент, аз гледам на твоето предаване като едно своеобразно продължение на Знаци на пътя. Защото такъв архив, какъвто има тука, никоя друга телевизия няма. И само с този архив може да захранваш още телевизии. Това беха, но ние преди това правихме с Наско и още едно предаване, форум, което имаше по-така политически характер. Фонда на Българската национална телевизия е действително едно уникално богатство. Тук е съхранена политическата история, икономическата история, онова, изобщо визуалната памет на България за един почти полувековен период. Ние искам обаче да ви покажем, че в това съкровище има истински притежание на българският творчески дух. Има притежание на българската култура, които не бива да стоят като в някакъв склад. Хората трябва да ги знаят. Що за човек беше Атанас Свиренов? Арбитър елегантиаре.
потресаващ вкус. Но беше суров в оценките си. Той не беше лесен да те хареса. Трябваше да заслужиш да те хареса. И аз много съм се старал. И сега, като доказателство на всичко, аз имам предговори на някои от моите книги. Както имам предговори от Николай Хайтов, както моята приятелка Вера Мутафчиева ме изликува от моя възрожденски реализъм. На нас ни дай българи, юнаци, само победи, само покрай Босфора шум се вдига. А колко трагедии, колко робства сме изрубували. И скъперницата съдба е била спрямо нас, българите, доста жестока. На другите народи дала цял век за ренесанс, един век за просвещение. А ние е трябвало в половин век да се възродим, да се просветим. Зато и пък като утеха ни е бил изпратен Левски. А само те отидох в планината. Аз съм американец, ти знаеш. И какво се произведе в Конака и прочие? Накрая заиграл Бастуня. Мексиканеца, господин Фратио, мексиканеца, не какъв да е Бастун, а мечак от Мека донесе. А ти защо бега, Иванчо? По заподозрение. Нали видели, че в бакалницата ми до заранта горяла свеща? Да не си писувал прокламации? Опасно, Бог Мирончо. Аз пиша само сатири. Па и оте ще знам, че образът на Селенсъза ще има таква прилика с образа на Тотте войвода. Аз тебе, нали ти казах, че Ербайничо? Ако чакаме от такива варлавовци, тежко ни и горко. Ще станем за поругателство, Мирончо. Епитропи! Срам за български народ! Не ни трябват епитропи! Нам ни трябва разрешението на възточни въпрос! И свободата! А свободата ще ни донесе само Русия, господа! Дядо Иван ще полети от север към Цариград и... Никога не ме изкуши това. Макар че съм опитал всички възможни жарове, но в тези забавните програми имаше си хора, които ги правеха така прекрасно. Имаше Хачо първо, второ Недо Цонзаров, имаше доктор Младенов. Те ги умееха, Асен Траянов. Те умееха да ги правят и ги правеха добре. Ти не искаш да си мешаш капите с тях? Не. Защо да направя нещо по-слабо от това, което те правят? Казваш, че си присъствал на снимките на постановките на твоите колеги. А хвърляш ли по едно око към това, което правят колегите ти в по-лекия жанр? Разбира се, всичко ме интересува. Всичко, което е телевизия, е по мене като краста. И аз, ако не съм постановчик, то съм много добросъвестен зрител. И винаги, ако ми хареса, не забравям да се обадя, да поздравя колегите си. Поздравявал си много актьори за техни роли, дори в постановки на твои колеги. Поздравявал ли си певци за някоя изпята от тях песен? Имаш ли любима българска песен? Да. Аз много харесах, когато Георги Христов изпя «Лалели си, жубил ли си, гюли си». Аз намерих начин да стигне до него. Колко? Защото аз вече много пъти съм го казвал. Тази песен за мен е много съкровена. Тя е най-хубавата българска химна на Добруджа. И тъй като аз съм посмъртно влюбен в Йордан Йовков, в Добруджа, доказах го, 4 постановки направих там. Там си направих и Лебедовата песен. И то беше чудесно, защото това беше чифликът край границата. Признах всичко на Слав. А? Той затова бил изпратен тук. Да търси убиеца на момчето.
Лекум женскиум. Ами сега? Зато и че сме минали под едно венчило с теб, ще ти кажа, бягай. Дай. Ценят ли се у нас ветераните в изкуството? Получават ли заслужено уважение днес? Аз не бих искал да кажа, че моето време е било по-добро от сегашното. Защото съм убеден, че всяко следващо е по-добро от настоящото. Поне надявам се. Но мисля, че в миналото повече се оценяваха талантливите хора. Сега, какво да кажа? Например, заслужаваше в тези всички аскери, които правят икари, да дадат една почетна награда на целия телевизионен театър. Заради популярността, на която докара всичките тия артисти, които те ги награждават. Даваш една хубава идея. Не, не, не. Няма да го приемат. Не, не е актуално, ще кажат. Не моля ти се. Не спираш да работиш и днес. Не спираш да пишеш книги. Аз не мога да те моля да разказваш подробности от сюжета, но ще взема заглавието «Бутилка в морето», 20-та ти книга. Да. Ако трябва да напишеш писмо. Вътре героиня е и Сафо. Тя се явява в сънищата на главната героиня, която... Това е една интернационална компания на един гръцки остров. Ако трябва да напишеш писмо, да го сложиш в бутилка, и в това писмо не трябва да се разпростираш, да не трябва да оставиш един девиз, едно изречение, какво ще бъде то и кой ще искаш да намери тази бутилка на един плаж след 10 години, например. То вътре, мисля, че съм го казал в автографа, който, в мотото, което съм сложил. На Алфред Девини. Прочете го на глас. Книгата е хвърлена в морето бутилка, върху която трябва да се залепи етикет да я хване оня, който може да лови. Това е отговора. Сестро! Катеринке! Да? Ох, не мога да се свъртя, искам да изпитам оная. Ето го извърга. Ето го изменника позорен. Ма каква е тази комедия? Завъртваш любов с разни слугинки, а? Розо, обясни се. Да се разхождаш с тях вечер по улиците, а? Ти кога си сънувала това, Розо, а? Брошката за кого я купи? Каква брошка? Елмазената. Видях я вчера в портмонето ти. Я ми кажи ти, кое е бълдъщето ти? Роза трябва да разполага с безочетен фонд. Та има такава богата шпионска мрежа. Не мога да не спомена Бригита Чулакова. Тя по някакъв начин беше ала тебе. Тя беше широко скроен човек. Правеше една програма «Пожелахте да видите». Незабравима. И имах честа и като ми се обади, аз толкова се очудих. Викам, Бригита, кой пожелал да ме? Аз пожелавам да те видя. И аз много се смутих. Викам, съгласен си само при едно условие. Ако дойде да говоря за мен професор Тенев, Иван Кондов и Невена Коканова, и имаш го. А ти направи един сладкиш кокосово. Лично аз съм се подчинявала изцяло на професията си. Телевизионен журналист и 100% вече и повече съм се съобразявала в личния си живот за мнението на хората. Уважаеми зрители, при последното наше предаване «Сцена през вековете» ние ви запознахме с античната комедия, като представихме фрагменти от Лизистрата на Аристофан и Гарне на римският автор Плафт. Сега предстои да ви запознаем с средновековния театър. Както знаете, средновековният театър е свързан с епохата на феодализма. Една епоха, която в общественото развитие играе известна прогресивна роля.
и един обществено прогресивен строй. Но, както казва Енгелс, културата през тази епоха започва от самото начало. Кой чука там? Оскари се, Дон Жуан! Прощавай. И довиждане, любима. Оставия, тя свърши. Ти обичаш да казваш, че си само за групата Rolling Stones. Защото от търкаляне от театъра в телевизията, в киното и обратно, от срещите ти с писателското изкуство, не си успял да хванеш мъх. Еми, не е ли така? От театъра в телевизията, от телевизията в киното, от киното в литературата. Да, наистина. И аз и друго едно нещо много обичам да повтарям и мисля, че и то ще стане любимо, което съм написал следващата книга, която предстои да излезе. Аз съм заченат на дядовата ми воденица. И съм се пръкнал на възлова гара, на която никога не съм живял. Червен бряг. И сега от кречеталките се научих да говоря. Релсите ма по дома миха да пътувам и така премина цели е как да хвана мъх. Да се надявам, че не сте скучали този час. Аз имам още много, много за разказване. Ще можете да го прочетете в моите мемуари. 4 тома озаглавени. Шепа мигове.